Мария! Здрасти, бе, Мария! Здрасти, майка! Да, това е синчето ми! Капчовица! Тежък на кашона! Здрасти, Мия! Май да ти прегледна! Боже, господи! Миличка! Не съм некога, Мия! Ще бъдете! Ви, Мария! Не е толкова интересно, че съм аз тук или то е важното, че ти носим нещо след това. Качвате се! Разбира се! Така ще бъдете, заповядайте! Сама ли живееш, Лено Мария? Нямаш ли деца? Имам, така да са си сина. А помагаш ли ти? Имам правнучка. Лено Мария, дай моя син ще ми помага като сихно постарея, Мила. Ти им досееш? Мога. Ти знаеш вече както е много. Няма, Мила. И аз се кажа, че си бъде баба за възнучите в тебе. Искам да имам и аз мълци да съм стара. Ще ме да колко. Колко ме е харесно и безперено, знаеш. Ето, сега сме при Леля Мария. Тя отиде да взима нож, за да отворим кашона. Ако записваме тихо. Тя казва, трябваше да ме предупредите, обаче ние нали я изненадваме, бе, как ще предупреждаваме Леля миличката жена. Да, много е хубаво, виждате, чисто. Ами миличка, няма да ти стигнат за дълго време, обаче все е нещо, нали? Дори усмивка, майка ми така казваше. Човек трябва да прави 7 добрини на дена. И аз викам, седем добрини, как ще ги измислиш? Не, да се усмихнеш на някой, да подадеш ръка на някой, да го поздравиш. Това са добрините, вика. Ти какво мислиш, само материалните добрини ли? Трябва да бъдем добри, но не може да бъдем.